Здравейте, уважаеми зрители на предаването от Воли, честита нова година. Новата 2024 година я започваме с гост Ангел Стойков, старши треньор на Черноморец. Мисля, че не е толкова необходимо да го представяме, достатъчно известно име, както в българския, така, както в бургарския, така и в българския футбол като цяло. Добре дошъл! Добре заварили, честита нова година на всички, с пожелания за здраве и успешна година. Да, и така се надявам да бъде за всички по-позитивно като настроение и като работа. А за себе си, за Черноморец, какво си пожелаваш през новата година? Също една успешна година. Спортих чески план, здраве за, за всички хора и така. Повече позитивизъм, както казах, и успешни моменти. Ако трябва да го общим, тогава есенния полусезон ти как би бил охарактеризирал? Нищо по-различно от очакваните. Бяхме подготвени целия клуб, че не очаквайте наистина много труден есенния полусезон. Така си и беше. Когато тръгнем да правим тези изводи и характеристики, трябва да ясно и точно да знаем как сме започнали, по какъв начин, за да имаш някаква база на сравнение. Знаете, едно трудно начало, ние влязохме в професионалния футбол, де-факто, тотално неподготвени и не готови. За максимално кратко време, което имахме, мисля, че успяхме така да разгубим и да поставим една основа, която не е достатъчно стабилна все още. И не беше нужно това време за адаптация в професионалния футбол. Учетата най-вече, не само учета, целият клуб, всеки един човек в клуба работи максимално според възможностите си. И постигнахме едни резултати, които ако трябва да бъдем честни в началото на първенството, ни бяха казали доволни ли с 24 точки, може би всички щяхме да бъдем доволни. Но с течение на първенството и резултатите, които постигнахме, така остана малко горчевина в нас относно, и то основно от последните 10 седмици. Може би, че ли се получи един парадокс през лятото, когато Черноморец фактически беше поканен служебно да влезе в професионалния футбол, имаше специално града така доста песимисти, които казаха, че отбора наистина не е готов и едва ли не е обречен да отпадне отново. След това обаче са доста приличен старт и не лоши игри и победи, дори се заговори за А-група. Всъщност, къде е реалното състояние, какво е реалното и какво е реалното положение на отбора според вас? Значи, най-нереалното е това, което казахте, А-група. Това е най-нереалното за момента, защото ние сме подготвени като и спорт-технически, и като клуб. Ние в предварителния разговор с вас го обсъдихме, че за да влезеш в А-група трябва да си готов като клуб. Да не се случва това, което се е случило в предни години и с други отбори, това по-скоро може да убие футбол в случая. Че не бяхме готови, не бяхме готови, но реалното е, че успяхме, както казах, в кратък срок да се поставя една основа. И за нас най-важното беше да се печелят точки в началото. Не само в началото, за първия полусезон. Аз лично се надявах да имаме поне още 3 точки. Поне още 3 точки в актива. Но реално са такива в момента и точно това накара да бъдем още по така настоятелни в работа си да търсим начини да подобрим на нашето представяне. Казахте 3 точки, сякаш можеше и доста повече да бъдат някъде доста лековато загубени точки. Да, ето за това става дума сега. Нали? Можеше да бъдете повече, но можеше да бъдете по-малко. Защото реално ние спечелихме точки, по-голяма точка в актив срещу отбори, които са пред нас в класирането или така в горната част на таблицата, загубихме точки от отбори след нас класирането. Така че можеше да се и в двете посоки. И както се казва, нали, класирането или таблицата не може. Щом си с този точков актив на това место, това е било представянето ни. Аз също съжалявам, особено за, така, за последната част, заключената част на първенството. След последния мач с Беласица, който така завърши успешно, така видимо бяхте изнервен, разочарован да го кажем по-точно. И тогава, като ще намекнете, че ще има известна чистка в отбора, или чистка е прекалено силна дума, по-скоро освободени футболисти. Да, чистка е прекалено силно казано, защото аз съм против от това да има 10-12 нови, тотално
обновяване, защото това означава едно... Това означава, нали, пак да започне от начало всичко. Знаете, че отбор се гради много трудно. Трябва да отдадем така задължително нужното на създателите, защото и те започнаха при много трудни условия, неподготвени хора. Даваха всичко от себе си. Това, което аз не мога да се изкривя и да кажа, че не са били сериозни. Напротив, по-голямата си част от тях бяха изключително сериозни и благодарение на това спечелихме този точков актив. Последната част на първенството има си причини за това представяне. Разбира се, че винаваме всички, но с оглед на това, че някои основни футболисти така излязоха от най-доброто състояние. Колективни причини, контузии, имаше болни, наказания. В един момент едва събирахте група. Точно така и с програмата, която ни се натрупа, не по наше желание, естествено, отложени матчове за първенство, за купа. В един момент точно тази липса на много добра подготовка, точно в края на първенството ни се натрупаха тези матчове с пак с тези предпоставки. Там не можахме да договорим изобщо на съперниците. И все пак може да конкретизираме, освободени футболисти твърдо има ли вече, ще има ли? Ще има, но предпочитам да го научат от мен, защото не е коректно. А те все още не знаят? Да, не е коректно. Просто да го научат от нас, нали, като щаб. Ще има и нови футболисти, за сега единствено, който е подписал официално с клуба, е Мария Антонов. Още двама... С още трима човека имаме договорка, надявам се в близките дни да и официално да има договор с тях. Пламен Димов и сам Бадара сред тях ли са? Пламен Димов, специално аз съм провел, айде само за сега за тая пауза, два разговора. Мисля, че бях изключително откровен към него. Няма нужда да обсъждаме неговите футболни качества. Казвал съм какви са перспективите в клуба, какви са нашите намерения. Така че ако той реши и е готов да бъде част от този проект, с него сме се разбрали. Така са нещата. А с сам Бадара? Сам Бадара, може би ще има понеделник повече яснота. Има ли момчета от школата, на които, т.е. има готовност да им дадете шанс за професионален футбол? Вижте, сега да тръгнем пак. Аз, като съм гледал и състава, нали, така в последствие, ние постоянно започваме с 7-8-9 човека от Слава Бургас. Те се са минали през нашата школа. Ако трябва да бъдем пак честни, все още нямаме такава готовност в нашата школа да вземеш състезател и да е готов за това предизвикателство професионалния футбол. Но така е един, че почти всички получиха шансове от тези млади състезатели. Получиха и минути. Естествено, че те не са готови, има локатушни в тяхното представяне. Но правим всичко възможно и даваме шанс на такива момчета. Доколко това, че се направи една страхотна за България поне база с изкуствен терен, с осветление, ще помогне именно за развитие на талантите на Черноморец да бъдат по-подготвени, когато дойде време за да бъдат интегрирани в мъжкия отбор. Да, това е първа и много важна стъпка и основа, която е създадена. Нашите планове са да се разшири тази база, нали, ако искаме наистина да произвеждаме футболисти и да бъдем футболен център, какъвто е бил във времето Бургас. Но тук не говоря само за Черноморец, но за Бургас. И това трябва всъщност да бъде не само наша цел, трябва да бъде така като посока на действие във всеки един град в България. Защото да, имаме база и имаме някаква сигурност. Защото всички знаете на времето, до преди 10-ти години, се ходиш с коли, тренира се тук, там това... Всъщност вие като поехте отбора от Белобластна група, се ходиш къде ли? Не и за тренировки, и за официални мачове, на минералните бани, на сам, на там. Така е. Вие помните и за ФК Бургас, когато беше професионалния футбол, пътуване в Българово и така нататък. Но това не е професионалния футбол, ако трябва да бъдем честни. Сега имаме такава база, което наистина е голямо богатство и надявам се тази база как така да се разшири е във времето, да имаме повече възможности и това да дадат по-добри резултати. Казахте няколко пъти разширяване на базата, докъде стигна проекта за нов стадион, има ли напредък в това отношение, евентуално дали вече може да очакваме първа копка? Знам, че се работи по образ. Знам, че се работи.
дали съм аз да вкарам някаква ситуация, като имам преди да се реши базата чисто спортически, защото има такива обособени парчета зад вратата, които да, се използват за други неща. В рамките на Долно езеро, на тази база да. Или нова база? В рамките на тази база. Не, за тази база говоря. Да. И за другата врата, където... Да, да, където може да се използва максимално като площ. Това говоря. Иначе повече сутра за проекти не мога да взема аз. А отбора ще продължи да играе на стадион Лазур, дори когато и цял е готов комплексът в Долно езеро? Сега аз първо да почнем стадион Лазур. Аз в момента не виждам в Бургас, къде може да има да се провеждат мачове от професионалния футбол, освен на стадион Лазур. Това за момента. Аз просто не го виждам. Дай Боже да стане тази база, нали, този проект да се осъществи за стадиона, да видим как ще изглежда, има се лицензионни комисии, които минават, узаконяват и така нататък. Но за момента реалностите са такива и трябва да се съобразим с тях. Да, макар че и Лазур вече не е в цветущо положение, състояние. Така е, не е в цветущо състояние, но ако погледнем реално, има футболна обстановка, поне за момента, а и казвам, че това е единствения избор в момента. Не, той Лазур е друга болна тема, но да ни преминаваме към нея. Би трябвало да е готова вече изцяло програмата за зимна подготовка. Някакви подробности? Започваме на 8 понеделник, 11 часа стартира тренировката. До края на седмицата ще се тренира в Долно езеро. В Долно езеро, да. До края на седмицата ще се тренира на базата в Долно езеро. Като на 13-та събота е първата контролна среща с отбора на Сливен. Сливен предлагат много добри условия и за контролни срещи, и за тренировки, така че най-вероятно там ще бъде проведена тази среща. И от 15 се влиза на лагер в Сливен. Ходихме, видяхме хотела, видяхме... Аз съм запознат много добре по принцип с базата, но трябваше пак да се убедим. Хотел Империя? Не Империя. Мисля, че Спорт Палас се казва, който е на стадиона. А, обърнах. Аз гарантирам, че този хотел предлага като условия, като стаи, условия, които са подходящи за група и се предлагат и в чужбина. Нали вече времето, какво ще е климата, е отделен въпрос. Те самото база, да. Но предлагат два изключително добри тренировъчни терена за тревени. Много добро състояние, може би най-доброто състояние на последните 10 години, както съм ходил в Сливен. И терен, централен за провеждане на контролни срещи, който също е в отлично състояние. Фитнес, много добре оборудван и се надявам да проведем една пълноценна подготовка. Пак казвам, надявам се и времето да ни позволи. Освен споменатата първа контрола с Сливен, другите ясни ли са? Да, ясни са. 17-ти, ако не се лъжа, се пада сряда, играем като гости на Черноморе, Варна, на първия отбор. 20-ти, втори отбор на Черноморе, Варна, ще приемем за контролна среща. След това имаме с Созопол на 27-ми събота, средата на 24-ти Етър Велико Търново. 3 февруари Янтра Габрово, 7 февруари Септември София, 10-ти завършваме с Спартак Пловдив. Доста сериозни контроли. Да, доста сериозни контроли са. Аз съм доволен, че успяхме да така да програмираме нещата, ще има възможност за всеки да се изяви в контролите и да изкараме максимум от силния период. Дълги години отсъстваше реално бургаския футбол. Какъв беше мотива и предизвикателството да приемеш всъщност да водиш отново Черноморец, макар че до някъде въпросът е риторичен? До някъде. Да. Това, че съм бил далеч от бургаския футбол, означава, че не съм следял как са нещата, особено пък за Черноморец, тъй като вие сте свидетели, че аз бях пряко участник в създаването на този клуб в самото начало. След това винаги съм следял отблизо представянето на клуба, нали, без да дам някакви оценки и мнение. Предизвикателство. В един много труден период бях поканен с клуба от ръководството. Знаете, в каква ситуация получихме покана за професионалния футбол.
и в един много кратък период от реално две седмици за подготовка и трета мачова ние трябваше да се справим за началото на първенството. Още повече съм юноша на Черноморец, част от този проект, който все още се гради. Така приех задачата и отговорността максимално сериозно и се надявам да бъде всичко успешно в края. Сред хората, които симпатизират на Черноморец, назначението ви, бяхте приети едва ли не като месия. На тях можем ли да обясним колко трудно всъщност се гради един отбор от нулата и при тези екстремни ситуации, какво на вас лично ви коства? Защото очакванията спрямо вас бяха изключително високи. Едва ли не Ангел Стойков идва и вкарва Черноморец в тази група? Не, пак казвам, че това не е реално. Нали, кого и с те очаквания, те надежда, аз съм сигурен, че един ден и това ще дойде. Клубът да бъде готов за атака на група, но всичко трябва да се мене по етапно. Не трябва да се прескачат етапи, не сме готови като клуб и най-вече спортно-технически за това нещо. И пак казвам, едно такова нещо може да знаете, този асансьор качва се, па изведнъж падаш, това не трябва да го допускам. Трябва да има основа, върху която да се гради. Ние в момента все още сме далеч от това нещо. А колко близо сте до изграждане поне на някаква начална част от тази основа? Първата година ще бъде точно за това. Да се стабилизира клуба и спортно-технически, и организационно. И втората година може да се мисля за някакво надграждане, което да ни покаже евентуално кога ще бъдем готови за нещо повече. Доста време бяхте национален селекционер на различни юношески, младежки гарнитури. Какво ви накара да излезете от това поприще и да се захванете отново с клубен футбол? Не, аз първо трябва да... Така да призная, че бях поканен, нали, за селекционер национален отбор 19 години. Всъщност аз съм бил 7 години само на тази възраст. Треньор, в смисъл като кажа само на тази възраст, означава на 19 годишни, като те всяка година, нали, идва следващия набор. Постигнаха се и много добри резултати, имаше и разочарование, което напълно нормално в спорта. Има и причини за това, но след тези 7 години, мисля, че трябваше се... И бях убеден за себе си, че трябва да се приеме следващата стъпка. Една отлична възможност е в родния си град, в родния си клуб да я направиш. В този контекст, какво е състоянието на 19-годишните? Значи в няколко компонента, защото постоянно се говори, че тук в България специално, то вярно, че не им се дава достатъчно шанс специално в А-група, но като че се къса нишката точно между тази възраст и реално озряването и възмъжаването и навлизането в мъжкия футбол. Има такова нещо. Сега като в началото на периода, в който отидох, като се фокусирам на 19 годишните, представянето на 19 годишните национални отбори в международен така аспект беше по-успешно, отколкото на 16-17 годишни. Аз го обяснявам с това, че точно в този период имаше създадени дублиращи отбори, и то така от основните клуби като ЦСКА, Лудогорец, Септември участваха в втора професионална лига, където залагат на мои състезатели. И с една целенасочена работа работиха наистина и много сериозни специалисти. Излязаха две поколения, които наистина и показаха добри резултати на международно ниво. След това се преобразуваха групи, елитни и така нататък. И сега в момента нивото пък на 16-17 е по-добро като представяне на 19 годишните. Но вие сте прав, че този преход между юношеския и мъжкия футбол е много труден. Сега дали имаме предпоставки достатъчно добри за това нещо, аз също съм намерен, че се дава малко шанс на състезателите, които го заслужават, защото има и много, които не заслужават. В края на края трябва да си го заслужиш този шанс. Но от година на година и все по-малко стават готови състезатели за получаване на такъв шанс, което така е критика към всички нас, които се занимаваме с футбол. В тази връзка как приемате това тотално подмладяване, което беше предприето при Младен Кръстаич? Сам казвате, че стават все по-малко талантите в родния футбол. Правилно ли беше, защото брахме невиждани срамове?
Ами вижте, правилно или неправилно, накрая резултатите, като фактите казват, че не е било правилно. Чак толкова тотално подмладяване. Така че, отбора на България е, нали, върхи на пирамидата. Там трябва да играе най-доброто, което в момента разполага българския футбол. Така че, мисля да справя тук като оценка, но фактите са такива, че явно не е било, не е било правилно за момента. Но в бъдеще, аз съм убеден, че всички тези, които се получиха, шансове ще бъдат част от, от националния отбор. Естествено, най-добрите от тях. Да, макар че прекъсна, че имаше един-два мача, дето доста нещастно загубихме. Реално. Абсолютно, и загубихме и точки, и цели мачове. Абсолютно така е. Но гледаме крайния резултат. Да, ама като може да ги брал там. Трябва да му съдаря заслуженото на господин Кръстев, защото предпред тази стъпка, изключително трудна стъпка, беше подложен, вие знаете, на убийствени критики. Той се заложи авторитета, името, и го направи това нещо. И трябва да му съдаря заслуженото. А как че преди... Давай, давай. Как видяхте представянето при неговия наследник за два мача Илиан Илиев? Сякаш с магическа пръчка така съживи националния ни отбор. Мен е удобно малко да давам оценки за представянето. Илиан Илиев е изключително доказал се треньор, един от най-добрите треньори в българи. Виждате и клубния отбор на Черно море представянето му. Просто няма смисъл да аз да оцелям неговата работа и така нататък. Това се е доказал се, но представянето на отбора наистина показаха поне организационно сериозен напредък и като мотивация. Така че надявам се по-добрите дни да предстоят. И съм убеден, че ще предстоят. Значи, усилено се коментира и вие казахте при малко, че голяма част от младите футболисти идват неподготвени от юношеска възраст. Така. Респективно, това означава, че в школите не се работи добре или достатъчно правилно, а в същото време има доста голям брой школи, като количество говоря. Ами... И дори в Бургас, и в Варна, и в София, да не говорим, там бройката е вече не ясна колко. Така е. Броя на школите, децата, които се занимават с футбол, са, като бройка не са малко, но явно някъде липсва методически, аз качество... Аз все още не съм убеден, че като бройка децата, които се занимават с футбол, са толкова, които са занимавали преди 20 години с футбол. Значи преди 20 години бяха много повече хората в България. Защо така? Това е първото. Второто, наистина, тая масовост на школи, създадени нови школи. Така, точно за масовост става дума, за елитните състезатели, елитните клубове, нали, трябва малко... Това липсва, защото там наистина работа е доста систематизирана. Аз съм убеден, че има клубове, в които се работи наистина много добре с школите. Но часовете на работа, които се извършва, часовете, които едно дете играе в футбол, са много малко. Ами ти си продукт на... Минал си немалка част през СОС школата. Ами, така е. И може да направи сравнение. Самият живот вече е различен, защото то не е тайна. Не може с час и половина или два на ден да станеш с футболист, не само футболист, какъвто и да е спортист. На времето, вие сте наясно, липсва уличния футбол, от тренировка, училище, от училище в махалата, постоянно се стопят. Значи, ние ако трябва да бъдем честни, тая базовата техника ние овладявахме на улицата. А сега има много състезатели, които даже нямат и базовата техника, което няма как да... Под състезател, няма, няма как да бъдеш... Говорим в юношеските школи. Защото за 12-13 години няма и банка. Ами има, там има вижи... такива състезатели. И то огромна част, които не са овладяли. И какво развитие очакваме от тях? То там нататък приключва също. Така че... Бразилците също базова техника овладява по плажове, по улици. Ами, така е, затова в цял свят и правят нещата с лекота. Да, те още южноамериканци са така. Освен това, за мен в момента много малко деца показват и нужния характер. Да се преборят с трудност, защото знаете, че в спорта и във всяка една работа предстоят такива трудни моменти. Малко така трудно ги преодоляваме, или сме готови да се откажем, или търсим някъде друга вината в нещо друго. Това също е причина за... И докато сме на тема детско-юношески футбол, от доста време гложди един въпрос, сега ми се е паднал да питам. Защо не беше поканен да
да водиш младежите на България. За, защото за мен лично това щеше да е най-меко казано заслужено и много хора виждаха в твоя лице човек, който може да изведе младежите наистина на едно по-различно ниво. Може би трябва да питаме той, който е направил поканата. Ами не съм бил поканен. Така че ако бях поканен, може би щеше да, да бъда, така че не виждам как, какво мога да кажа аз на случая. Значи носят се много... Постигна немалко успехи с 19 годишните класиране за елитен кръг, което не знам дали някога не се беше случвало или поне от много време не се беше. Вижте сега... Селекцията ти играеш сега ще ви кажа, приятен футбол. Не, как се... моята работа при 19 години тук не става... Има ли натиск към тебе? Не, не. Президент да звъни, извини моето момче, извини моето момче. Говорим за постиженията като 19 годишни. Значи първият набор, с който започнах, бяха родени 98-ма и 99-та. Така беше един сборен отбор, имахме 7 човека от 99-та. Един отбор, на който наистина се обърнал сериозно внимание в развитието. Един отбор, който участва на европейско тук в Бургас за 17 годишни. Томислав Йорданов. Така, аз мога да ги заредя всички, които участваха на европейско заради това, че сме домакини. Но в този отбор бяха вложени много ресурси и енергия за неговата подготовка. И когато започнах с него на 19 години, така имаше една много добра основа. И именно с този отбор постигнахме, спечелихме първа квалификация с Португалия и Дания. Много силни отбори, спечелихме групата, след това Португалия играха финал на европейското. Те се класираха като втори. Отидахме на един кръг във Франция като гости, Франция, Израел и Босна и Херцеговина. Сега, който участва на такива етапи, наясно, но те не са много хората. Станахме също първи. Като бихме и Франция във Франция и Босна 3-1 и с Израел Хикс. И формата на 19 годишния е такъв, отиваш директно на финали. Значи ние сме един от 7-те отбори в Европа, който се е класирал. Това е това сравнение на четвърт финал. Плюс домакина 8 отбора. Самия елитен кръг са най-добрите наистина в Европа отбори. Ние го спечелихме, отидахме там. За късмет или не, така даже като ми се обади господин Панов, аз го споменавам така и големи благодарност за него, лека му пръст, ми каза групата, която се падна, аз ми се шегувам. Няма как да се паднат всички своите групи. Германия, и Холандия и Англия. Като другата група бяха Португалия, Швеция, Грузия и Чехия. Но въпреки това направихме едно добро представление за нас. За мен най-силният ни мач е срещу Англия първия, въпреки че го загубихме. С Холандия Хикс и загубихме с Германия с 10 човека. Но няма значение. Момчета се представяха на много, много добро ниво. И не случайно след това в младежкия отбор имаха, бяха на крачка от класиране. Както е да спирам до тук. Следващия набор също се класира 9-9. Имахме много силен отбор с 2001-2002 година. Също се класира за елитен кръг. И там вече пандемията, която се появи, спряха всички международни участия. Ние се бяхме подготвили много добре за елитен кръг. Имахме лагер в Турция. Благодарение на футбол не сус, аз искам тук да отбележа, че едва ли има тренер, който може да се оплаче от това, че не съм създаден условия за работа или да е поискал нещо и да не мога да бъде осигурен от ръководството. Напротив, всичко ми е било през цялото време осигурено за работа, за начин за подготовка и бяхме много добре подготвени с този отбор, но за година и половина мисля, че спряха всички международни участия. И това се оказа, не беше добре за нас. Така или иначе този отбор излезе от набора си, нов отбор тръгнахме да правим с 2003-та и там нещата не бяха добре вече като представяне. Има ли натиск? Аз казвам, че за мен това е една от най-добрите организации, създадени в футбол и се работи изключително лесно. Казвам го директно от първо лице. Няма проблем, не съм имал никакъв проблем. Всеки може да си предложи футболист. Да ми звъни да каже, там има добър футболист, иди да го видиш, но натиск, специално, че той трябва да играе или не, няма такова нещо. Това е добре.
Доколко ми е известно, при първа такъв сигнал, знаете, може в... би отдавна нямаше и да се да, случва. Да, знаете, че в спорта и в футбола няма как да скриеш някого на терена. Всичко се вижда, така че така са нещата. Добре, виждали са, така за последните резултати, че вече не са били толкова добри. Виждали са светлинка в тунела, да едва нещо по-добро отдолу, което да захрани и клубния ни футбол и национална? Не, има. Аз с 2004-та имаше, направихме една квалификация, в която някакъв парадокс. Ние не загубихме нито един матч. Единствен гол, който получихме, беше наш автогол и с 5 точки не се класирах. Това може би няма да се случи никога. Няма значение, но има добри футболисти. 2004-та година, 2005-та година се класираха за европейско през 17 годишните, за съжаление сега за 19. Претърпяха с колегата така една лоша квалификация. Липса на шанс, може би не съм запознат много подробно, но също има добри състезатели в тази възраст. 17 годишни се класираха за елитен кръг, родени 2007. Така че има светлинка. Има светлинка. Въпрос е, пак казвам всички ние, които се занимаваме с футбол, така да работим целенасочено, усърдно и наистина един ден да се радваме на добри резултати в една отбора. Виждах, че с ръководството на БФС е подложено на унищожителна критика. Ти си работил всъщност в тази структура немалко време. Как ще коментираш? Самата критика и действително с алтернативата, която се подготвя. Те всъщност вече има няколко да кажа, аз съм интересни. Бил, нали, през цялото време, и когато имало критика, изключително трудно се работи при такива условия. Изключително трудно се работи за нас като тренер, пък се представям за администрация и за ръководен орган. При това, че при тях е още по-трудно. Пак казвам, за мен е създадена една много добра организация, еталон за работа на служителите, за тяхното обучение и израстване, така че наистина хората, които не са вътре, не са преки свидетели, трудно могат да разберат как се работи, но наистина са дали много добри условия. Истината е, че липсват резултати, най-вече на националния отбор, което е лицето на футбола. Оттам идва и голямото напрежение. Как ще коментираш събитията на улиците, които се случиха? Как да я коментирам? Естествено, не мога да адмирирам такива събития. Тогава критика се най-вече към Бойо Михайлов, че трябва да подаде оставка и че няма да има подобни ексцесии. Е, това ли е начина? Аз не мисля, че това е начина. Аз не мисля, че това е начин точно през стадиона да, така, да се образуват тези ексцесии. Помня ти преди това мача с Англия, също организирани събития. Аз съм против това. Има си демократични начини за избиране на ръководство. Мисля, че предстои нещо такова, това, което чета, тъй като вече не съм част от организацията. Мисля, че това е начинът. Трябва да има едно обединение, трябва да има така повече позитивизъм и да тръгнат нещата. Като че ли много негативизъм има насъбран така в нас, не само в футбола, и заобщо като нация. Ти оптимистът си, че може да се случи това обединение? Трябва да опитаме, иначе няма как да се случат нещата. Трябва да опитаме. Ясно е, че нали, всеки преследва собствените си интереси, но в край на краищата футбола е най-важен. Това е един социален феномен. Ясно е кои са лицето на българския футбол в клубните отбори. Те винаги са били нали, Левски, ЦСКА, Ботев, Локомотив, Лудогорец е флагман на последните години. Обират най-добрите създатели, това е напълно нормално. Винаги ще го има това в футбола, но всички заедно трябва да вървим напред. А в такива случаи се търси обединителната фигура. Има ли такава фигура според теб в момента, която може да извърши този подвиг? Едва ли аз съм човек, който може да посочи. Ти си футболен човек, като футболен човек коментира. Надявам се наистина да се появи тази фигура и да изиграе тази роля, но аз трудно мога да назова такъв човек. Той не знам кой може да назове такъв не. Човек. Тук... Назоваваш някой, ами не, след това го унищожаваме за секунда. Който да назовем, става винаги противоборство от едната страна. Точно така. Но, мисля, че има достатъчно разумни хора. Все пак волята на делегатите е, те ще избират тая фигура. А тази система правилна е според тебе? Всеки клуб има право на един глас. Примерно
Последния в пета дивизия. На Левски гласа е равен на това на Казичен, например. Да, преди време не беше така. Според устава, нали, такъв е устава в момента, значи по този начин трябва да се даде право. Нали. Защото аз спомня, че през 90-те години Левски и ЦСКА имаха по 6 делегата. 6 гласа тогава. Мисля, че така беше. Имаха, от тази група имаха повече. 6 и 5 имаха, надолу вече падаха две група. Някакъв е спрочен принцип. Вижте сега аз... 6, да. Да, сигурно, че ще зачекнем тази тема, но ако трябва да бъда честен, не съм и на това ниво да коментирам нали, избора на президент. Предпочитам да си гледам моята работа на терена. Между другото, интересни към да прегледам, че има. Ами всъщност, любопитно. Това, което чета по мерите, аз не знам нали, официално, освен господин Вербатов, дали някой друг се фиши. Ими Христо Крушарски, как със сигурност са кандидатира. Не знам или Ян Стоянов, доколко е сериозно. Ковати седим пост във Фейсбук. Защо не? Аз мисля, че колкото повече кандидати, толкова е по-добре. Ще има избор за хората. За Валентин Михов се въртят слухове. Той не е потвърден. Не знам. Не е потвърден. Как виждаш битката за титлата? Тази година май стана по-интересна и от миналата. На мен специално ми е интересно. Ясно като качество на състезатели, като клуб. Лудогорец е основен фаворит, ЦСКА също. Радвам се на представянето на Черно море. И тук искам да кажа, че Черно море трябва да бъде като пример. Един пример, който трябва да следваме. Поне за нас в Бургас. Начина на работа, искам да... Нали, поздравление за мен основата е Илян Илиев. Като организация на клуба, школа, налагане на таланти. Изградиха си един стил, физиономия и постепенно видяхте, това не стана първата или втората година. Това стана с течение на времето. Шеста година, ако не са може. И почнаха да излизат състезатели от юношеските отбори, налагат си. Направиха нива с трансфери. За мен това е начинът на работа. Ако в 10 града има такъв отбор, такъв клуб, такъв начин на работа, неминуемо това ще има и добри състезатели за националните гарнитури. А пример ли е какво се случва, когато на един треньор се гласува доверие, а не след втората загуба да му кажеш? Точно така. Абсолютно. Значи аз като казвам нали, еталон за работа, това включва и тяхното ръководно тяло. Само че има една особеност. Кой обезпечава финансирането? Нужно. Те са една много сериозна структура. Абсолютно. Абсолютно. Която гарантира така, доста приличен най-вече гарантиран бюджет на ниво. Мисля, че това е по-основно, че е гарантиран бюджета, защото колко съм запознат... Никой знае колко висок. В никакъв случай не е бюджет, който може да сравнява с ЦСКА Левски Лудогорец, дори напротив. И всеки един футболен център може... Да стабилно осигури бюджет. Да, може да осигури такъв бюджет, ако иска. Виждаш, желание от всички. В Бургас е трудно в момента. В момента е трудно, да. И затова казвам, че сме много в началото и сме много далеч от това, което... Не, че няма потенциал да стане, но са необходим допълнителни условия, които трябва да бъдат. Аз мисля, че в Бургас има потенциал да се осигуря така. Трябва да мисли. В тази връзка финансово стабилен е Черноморец в днешна дата. Ами това е един от големите ни козови в момента, че сме финансово стабилни. Няма нито един излъган служител или футболист. Всичко се плаща на време. Благодарности за ръководството, благодарности за господин Данев, за общината, защото ни осигуриха тези условия, поне за момента, които ни гарантират някаква стабилност. Освен на тях, искаме специално така да благодаря на доктор Спасимир Иванов за подкрепата, която оказва, и финансова, и чисто морална. Наистина той е близо до отбора и помага с... Така с цялото си сърце, вълнува се от процесите в клуба. Това, че го споменавам последно, не означава, че е на последно място. Още един път благодарен се за всички. Така че, като казвам, че всеки работи в клуба, наистина го прави с цялото си сърце, за да има една стабилност и спокойствие за работа. Аз все пак искам да жегна една тема. Няма как. Ти няма да искаш да жегнеш. Ти ли липсва стадион Черноморец? Липсва ми много. Дори сега не се спомням дали преди една-две години, без състоянието му беше докарано да се играят мачовете.
Беше не лошо. Черноморец, след като се нанеси на стадиона, джунглата е изчезнала. Аз се участвах първия път, когато се чеше стадион и така нататък. Но имаше един период, в който тази централна трибуна се беше така реновирала. Имаше седалки. И аз си помислих, че наистина може да се случи нещо, да има професионален футбол. Там и да ви кажа честно, тайничко още се надявам, че може и това да се случи. Дано. Защото там знаеш. Аз мисля, че вие сте по-запознати с тази тема и... Ами, той е част от дружеството в несъстоятелност и чисто процедурно не знам как се случи. Има вариант, ако община си го откупи. Да, но сигурно се надявам, защото наистина самото усещане... Защото той е част от търговско дружество, което участва в общината, но не е на общината. Както е да не е дума? Да. Просто общината е акционерна дружество. Не, аз искам да кажа, че самото усещане на състезателите, на клуба, това се стадиона Черноморец. На привържениците. Той си носи историята на Черноморец. Така е. Аз съм бил съвсем малък, когато съм започнал да ходя там като зрител, след това вече като състезател в школата. И там е било ловно поле преди години, да ви кажа. След това започва строителството, постепенно. И сме виждали такива исторически снимки с, мисля, че от Марса Слевски, една, която... Това вече е последствие. Да, и вието вече, че това е историята на Черноморец. Ами аз помня, имаше матч с Слевски и ЦСКА, това беше 80-те години, когато се плащаше билета с няколко килограма паламут, примерно. Или с дамаджани ракия, дамаджани вино, хора, които идваха от целия регион, за да гледат мача. Аз ще бъда много щастлив, ако видя пълен този стадион, наистина за футболна среща. Интересно, ясното... Последно пълен кога го помня? Стадиона, знаеш кога го помня последно пълен? Пълен до дупка го помня, но при завръщането на Черноморец в А група, първия домакински мач беше с Локомотив София, 1-1, ако не съм лъжал. Не го бига една двамата стига. 2000-та ли? 99-та ли? Нещо... Много стойко. 2000-та. Може би да. И 99-та. 99-та си Ванко Чуков. Да. А имаше един мач с Левски 2-3. Ти мисля, че игра. И вкара едва гола. Нали? Да, това мисля, че беше вече втория полусезон на същата. Да, тогава Левски бяха много силни. Много страхотен мач беше. Тогава мисля, че беше последния пълен стадион до друга. Левски стана... Шампион на Стоя на купата с Добър Димитров Херо. С Пажин, с Илиан Стоянов. Точно този отбор стана взима добро. Гомазо, здрави чужденци имаше, бяха много здрав отбор. Люко Петрович ли ще има? Не. Димитър Димитров Херо. Херо. Никакви спомени ме обаче от този стадион, от бургарския футбол въобще. В тази връзка, и се чухме даже и оня ден, с Иван Кичуков за празниците, той все още пази много добри така спомени, с носталгия си споменаваш този период. Във връзка с това, което споменавате, ви го казвам. И желая нали, най-добро за Черноморец, разбира се. И като стана въпрос за такива личности, Черноморец направи две много силни попълнения, не като футболисти, като част от екипа. Няколко думи може би заслужават. Говорим за Алексей Жасков и Мирко Косов. Да. Това са хора, които са доказали във времето, работили са и на много по-високо ниво. Аз съм убеден, че те ще бъдат от огромна полза за клуба и това е част от проекта, който в момента се изгражда и структурирането на клуба. Радвам се, че ще бъда част от Черноморец и съм сигурен в общите ни така успехи. Накрая, ако ще кажеш? Да заложим на кое място ще бъде Черноморец? Моля? Да заложим ли, викам, на кое място ще е Черноморец? Не става първо залагане, надявам се за всички привърженици на футбола в Бургас да има повече позитивни моменти. Аз казвам 8 място, ти не знам какво казваш, ще казваш нещо. Аз казвам 8. Не, аз няма да се нагърба с такава прогноза. Василия? Искам да има един отбор. 7 число. Искам да има един отбор, който наистина хората се радват, че има отново професионален футбол, наистина професионален. Така да бъдат щастливи от нашето представяне. Благодаря ти, успех. И аз ви благодаря. Успешна година още веднъж желая. Успешна и на вас и в личен план и с Черноморец. Благодаря.